Интересно защо. Но тук, понеже в хола, общо взето беше много горещо, заради майките. Готов ли си? Да. Я разкажи за сватбата ви. За кой? За сватбата ви. О, сватбата беше много импровизирана. Това не е лошо. И, как да кажем, просто по принуда я ускорихме. Понеже ми дойде това поканата за Белгия да отивам и решихме, че е по-добре да се оженим преди да замина. Да. Все пак година в чужбина нищо не се знае. И набързо намерихме един колега за кум, този рус, с който говорим чат-пат по телефона. Той е жив още и жена му. Те ни бяха кумове и буквално за колко? За един месец решихме, направихме сватбата. Сватбата колко? Бяхме 10 човека се събраха. Приятелите, аз не помня от роднините кой дойде. Баба ти Зорка я нямаше, нейните родители ги нямаше. Те са били на мореплаване ли? Те бяха, да, някъде бяха в Кубали тогава, а пък баба ти беше учителка в Чернолик, мисля, това турското село, или по-скоро в Мариц, тук до Долна баня селото. И се оказа, че само ние, Иличо беше, Радка, сестра ми беше май. А дали беше или тя беше в Русия тогава, но общо взето беше много такава, как да я наречем, камерна сватба. Нито сме ходили някъде на сватбено пътешествие после. Вие на Раковски живеехте тогава? Да. На Раковски. А като се върнах от командировката, на Димитър Коцев живяхме и след това на Янтра. А на Янтра какво е имало? На Янтра е на Тошко, на бати Тошко апартаментчето. Той като гарсониер беше празно, защото бяха починали вече майка му, Леля ми, те живееха там. И там живяхме 2 месеца, но то е една дупка там, на първият, на партера, тъмно. И общо взето отидохме на Раковски да живеем. На Раковски, защото пък този апартамент на Иличо и Радка се освободи и те отидоха там. Те са живели там преди това? Да. Ясно. В смисъл на Христо Смирненски. Да, ясно. Площад журналист там, да. Тогава се наричаше Йорданка Чанкова, площада, сега журналист. Да. И 10 години на Раковски слагахме. Почти 10, там по-малко. Защото брат ти пък трябваше да почва училище тук. Тук най-после го направиха това. 78 година беше готово вече това жилище. И дойдохме тук да живеем. Просто несравнимо по-добре беше тук, защото вижда, апартамент е слънчев, на Раковски е на втория етаж. Слънце има около 1 час през деня. Не, центъра е хубаво, но за други работи, не за живеене. Да. И така. Това беше. Иначе сватбата, трябва да ти кажа, беше такава импровизирана и претупана работа. Затова и не останаха някакви впечатления. Да. На 5 ноември ни беше сватбата, 70-ти година, и след по-малко от 2 седмици аз заминах. 2 седмици и половина някъде. Така.
Добре. Иначе поддържаме връзка с кумовете и до сега се чуваме. То кумай само той остана жив, така от тия близките колеги. Другите. И това. И добре. Я разкажи пак за твоите баба и дядо. Той за бабите и дядовците ти. За бабите и дядовците имам също така много откъслични впечатления. Просто понеже баща ми се ожени късно, се оженил късно, аз съм трето дете всъщност. Да. Нали? И неговите родители, а и на майка ми вече бяха много възрастни. Така. Значи дядо Стойко, не знам коя година е роден, но аз бях на 6 години, той беше към почти 80 вече. Помня го така, възрастен човек беше с облечен с шаечни дрехи, но с запазена главата му работеше така, защото си поговорихме така, попитаме какво правя, къде е учили, какво. Но той беше доста така, вече възрастен, нали, на стело. Той живя към 80 години някъде. 81 може би. Това къде е? Кое село? В Стрелча. Стрелча, в тяхната къща. Те после разрушиха тая къща и построиха на брата на дядо ти, значи на чичо ми. Там си построи той къща в този двор. А старата къща изчезна. Новата беше тухлена къща. Докато старата си беше такава двоетажна селска къща, не е лоша. Баба Иванка не я помня. Тя явно е починала преди да съм в така. Така. На 70. Тя на 72 години е починала. От рак. Изобщо в Стрелча рака е много разпространен. Така. И аз го давам на това на урана, който там и във водата има радон, в въздуха сигурно също. И хората... Но то тогава не се знаеше кой да се пази. На майка ми, родителите, дядо Стоян съм го виждал само 2 пъти. Той беше висок човек, така към... Понеже пък майка й беше ниска баба. А те бяха от Чавдар ли? Какво беше? Те са от Чавдар. Да. Радославово тогава. После стана Чавдар. Значи баба Мина беше така към 1,55 може би, а той беше към... Дали имаше 1,80 м, но беше много висок. Така. Да. Просто като влизаше в къщата се навеждаше така. Дядо Стоян. Значи тя беше домакина, естествено, 8 деца да родиш и да отгледаш, а той беше учител. Такъв прогимназиален учител. И нали ти казвам, виждал съм го 2 пъти така. Втория път го помня вече, именно тогава ми направи впечатление, че е висок човек. И той така нещастно почина. Значи, защото беше здрав човек, иначе не боледуваше, но целият им род бяха язваджии. Заради тая бактерия, явно, че... Хеликобактера, да. Хеликобактер пилори. И беше получил кръвоизлив такъв на язвата. И тук, докато дойде в София, приеха го в Исули, къде
явно беше загубил много кръв вече и почина тук. Така. Но като баба мина живя дълго, тя към 85 години и почина от пневмония. Така. В Пирдоп вече. Тя живееше в къщата на бати Тошко. Ти не знам дали я знаеш. Ти не я знаеш. Тя е в самия център на града. Едноетажна къща с хубаво дворче и вътре една пристройка има такава като лятна кухня, но жилищна. Бати Тошко там си работеше, там спеше, докато в къщата майка му и лели ми. И освен това към улицата нещо като магазинче имаше направено, но никога не е работило така. Там спеше баба мина на верандичката от вътрешната страна. А иначе целият двор заграден с един двуметров дувар. Така. Много уютно, хубаво място. Той, баща му на бати Тошко и на бати Стоян, беше адвокат, така че явно имаше пари и беше направил така по свой вкус. Вътре имаше глави на елени, ловджия той. Фактически това не бяха близките. Значи Леля Вера ти я видя там, не? Когато... Ние при кой ходихме тогава, когато беше честването на гимназията? Това е Леля Вера и Войчо Димитър къщата, Красимир и Коцо там. Те си ти братовчеди? Братовчеди. Първи с тях бяхме много близки. Като ходехме в Пирдоп, с тях ходехме по планините, за риба. Бате Тошко не беше като настойник. Така и с него ходехме за риба. Но той все пак беше 10 години по-възрастен от нас. От мене, иначе от Краси и Коцо повече. Те са през 2 години по-малки. Красимир е на 79, а Коцо почина преди 1-2 години. От Паркинсон той. Това е, значи, за... Дядо Стойко беше такъв селянин, селски стопанин, много работлив. Баба ти Зорка казваше, той е като перпето мобили, вика, няма спиране цял ден. Като се прибере към 6 часа, отива в кръчмата, черпи всички, ляга и в 4 часа на крака. Така малко фукара падаше, тя казва, така да... И той искаше да изучи, искал да изучи дядо ти Димитър в Франция, но явно не са му стигнали парите, защото беше продал там някакви ниви и 2 години дядо ти имаше там, е имал някаква издръжка, но след това като приключи се върна и тук в университета продължил. Да. Не знам, май му признах, са му признали тия 2 години, защото все пак е взел някакви изпити там. Тук някъде му и книжката там в една папка се ме сложа. Студентската, да. Студентската книжка. Вижда се, че е взел някакви изпити. Да, така. Значи ти все пак си ходил като малък там в Пирдоп? Нищо, че... Да. В Пирдоп ходихме поначало ние до... Коя година? До 49-та година сме живели в Пирдоп. След това ходихме на гости вече. До коя година каза? До 49-та година. До 49-та. От 49-та година сме софиянци. 75 години. А след това ходихме при Леля Верет, значи на Коцо и те имаха една стая за гости и там лятно време, около 1 месец изкарвахме винаги. И какво правихте лятото? Ние ходехме за риба, на разходки, за гъби с братовчедите и с този Войчо Димитър. Той живял около 100 години, бащата на Красимир и Коцо.
И то защото, казват, се оженил много късно. Ага. На 42 години се оженил. И те и двамата са родени след това, разбира се. И вече аз не помня, някъде към 50 годишен трябва да е бил, когато се е родил Коцо. Та той обичаше да ходи с нас, с младите, така. И може би щеше да живее над 100 години, ако не го беше бутнала някаква кола на улицата. И си беше залежал там, щупен таз и какво. И следствие на това и почина. Да. Но беше около 100 годишен. Така. Късно така, докато Леля Вера, тя го надживя доста, но тя пък имаше нейната болест и практически вече не можехме да контактуваме. Така. Бате Тошко ходеше всяко лято също, този професор в Пирдоп и с него, нали, правихме една компания братовчетска. Абе, хубаво изкарвахме, така чудесни години. Защото той, бате Тошко, е, нали, 10 години над нас, беше доцент тогава. Но ние му казахме професори. И той ни разказваше и математика и такива истории. Като настойник не беше, като голям брат, нещо, че братовчет. А и така и на него му беше приятно с млади хора, така. Да. Играехме карти, бе. Хубави времена. Да. Добре, а тези, нашата фамилия Неови, нали си казал, че били Чепкънови едно време? Или какви били? Неови... Как са станали Неови? С роднините на баща ми по-малко контактувахме, макар че когато той беше болен, аз половин година живях в Стрелча там. И там учих известно време, половин година в Стрелча. Така. Но общо взето с тези роднини в Стрелча нямахме така контакт, защото разликата във възрастта беше голяма. Да. И фактически от тези, по тази линия, по бащина линия, близките роднини са тези в София, които бяха Лалка, на Леля Нена, Лалка, Иванка и Диана. И до някъде Боян, който е на другата сестра. Нали, както е Димитър Коцев, сега в ляво има един висок блок на Калкан. Да. Там беше къщата на Леля Делка. Тя е сестра на дядо ти Димитър. А пък отляво, от дясната страна на празното място е къщата на Леля Нена. Ние там живяхме известно време, когато дойдохме в София. След което се прихвърлихме на Димитър от среща. Това беше държавно. Първият етаж беше държавен. И там живяхме. И коя година, някъде 60-те години, държавата реши да го продава и ние го купихме тогава. И слава Богу, че дядо ти Димитър беше абсолютно непрактичен човек и идеалист. Вика, как бе, ние строим комунизъм, ще купуваме жилище. Тогава ще е безплатно. Да. И добре, че не доживя тия времена да се разочарова така. Така. Ти знаеш, да, кажи. Оли? Имам една колежка, която има корените си от Стрелча и се казва Делка. И аз си казах, ние сигурно сме някакви роднини с тебе. Ими там Делка, Дело, това е разпространено име. Да, ама не разбрах как са станали. Нали били Чепкънови? Това не разбрах. Как от Чепкънови стават Неови? Ими дядо ти Димитър не си е харесал прякора, защото значи
в личните карти тогава след освобождението е писало собствено име, бащино име Прякор. Понеже на село всеки род е имал някакви прякори там. Чепканови, не знам какви си. И дядо ти Димитър не го е харесал това и е взял фактически името на прадядо. Ама не е само той. Не само, наши братовчедите също. Там той има братовчет Колю Неов се казва. Сина му се казва Нео Неов. Той е моя възраст. Нямаме връзка. Виждали сме се няколко пъти, но не го знам жив ли е, не е ли бизнесмен станал такъв. Той Колю Неов беше търговец също. Външна търговия. Нали, при социализма такава в тая сфера работеше. И след промените явно е станал частен бизнес такъв. И сина му също така. Освен това има едни неови, които са пак някакви братовчеди. Лекар в Пирогов беше Неов. И сина му почина. Затова така разбрах от наркотици този на доктора. Неови не сме много, общо взето. Да, не сме. Може би са няколко фамилии такива. Ако имат, айде този Колю Неов има син, Нео Неов, но той какви деца има не знам. Може да се поинтересуваме, Един много рядка фамилия. Аз съм доволен. Виж покрай матрицата Нео и... Така е. Така е. А и дядо ти Димитър, нали е франкофон, така и Нео Нов. Така. Да. И единствено, че много се бърка. Бъркат, навсякъде пишат Ноев и Ненов и не знам. Сега моята дъщеря Лена Неова сигурно ще стане Елена Ноева или нещо подобно. Да. На Запад не я бъркат изобщо. На Запад, да. А ти като каза, да. И брат ти казва, вика, как поведнъж в Холандия не ми сбъркаха. Нали, сума документи там са. Да. Как поведнъж не ми сбъркаха. Да. А тук в България е масово. Какво друго? Това е, значи, родовете, смисъл, те си съществуват, но се разпадат, защото интересите вече са различни на хората, териториално са разделени. Така е. Като се видиш с този вторият ти братовчет в Пловдив, който е, и той нямате общи интереси особени такава. Да, така е. Разродяват си хората някакси. То за да си близък с някой трябва да се виждате или да правите нещо заедно. Деца вика, поне да се чувате редовно. Като не поддържате контакт, то не може само името да ви свързва. Трябва него, както с пирдопските роднини, всяка година се събирахме, виждахме се, поддържахме си. Но и там почва да се отдалечаваме вече, защото много рядко ходиме. Сега айде там послушай тая годишния на гимназията. Да се видяхме. Коцо почина. Неговата дъщеря едната ми предлагаше приятелство във Фейсбук, ама аз не знам защо Невена. Той има две дъщери. То може да я намериш сигурно. Да, тя периодично излиза, може би да направим това. Жената на Коцо ми е приятелка във Фейсбук, ама не поддържаме. Да. Сега вече по-лесно е във Фейсбук да ти е приятел и роднина, отколкото. Да.
приятелите ми измряха горе-долу, тези колегите. Да. Людвиг, Бошко, Колио. Те какви са техните истории? Име с Бошко се запознахме първия ден в наследването. Наследването още. Преди точно първия ден седнахме така случайно, може би, един до друг и се запознахме от тогава до преди колко там? 60 години. Да. Това си е срок. С Колио, с Ангел, с този руси също така. И то главно се събирахме да пийнеме, да играем карти. Някакви научни интереси общи. Не, но Бошко го уредих при мене, дойде в моята лаборатория. Направихме го старши. Докато Колио и Ангел, те се загубиха. В смисъл, Ангел отиде в Благоевград, някакъв завод за високоговорители имаше, някаква акустична лаборатория. А пък Колио отиде при жена си във Варна и стана в някаква фирма държавна, която поддържаше тези радиомаяци има в морето. С това се занимаваше. Дойдоха иначе на твоето, когато ти се роди, и Ангел и Колио дойдоха тук вече. Дадохме едно малко пиене. Да се видяхме, но след това не сме се виждали. Колио е починал, Ангел не знам. Той с психиката нещо не беше добре, може и той да... Людвиг, вече с Людвиг така се сближихме на научна основа. Работихме някои неща заедно. И станахме и приятели, в смисъл много често така се събирахме. Но и той малко такъв, единия крак в Полша, другия тук. Той с жена си, къде се е запознал Людвиг? С кой? С жена си, нали? Жена му беше българка, къде се запознал? С жена му се запознали, той е завършил Московски университет. И тя ли? И тя е завършила там. Тя е 2 години по-голяма от него и е жива тук. Абе, брат ти някъде е скрил камерата, тя ми звъни няколко пъти, аз нямам камера да говоря в скайп. Можеш през телефона, бе? Можеш през телефона. Не знам как е. Преди камерата висеше там и беше просто. Мога да ти покажа през телефона, жива, ако искаш. Макар че е родена в коя година? 36-та година. Смятай. Скоро ще стане на 90. Да. Но тя е такова, държи се. Главата ѝ работи, защото така с майката ти искаше да говори, видя, че няма смисъл. Да. То така. Добре, имаш ли още сили? Айде, дай да спреме. Добре. Айде, ако искаш нещо по-весело да такова. Един въпрос за край. Да завършим по-весело, защото тук почнахме за... Разкажи Брънковци как купихте и как го избрахте. Брънковци? Да. Брънковци... Значи той имаше една мода тогава. Всеки да има виличка, място. Да. И баба ти Зорка много настояваше, понеже имаше Симеоново и ходихме на Симеоново тогава. Но там ходеха дядо ти, баба ти, Илийчо и Радка, Виолетка и беше така гъчкано. Общо взето се оглеждахме за да си купим място някъде. И на Димитър Хоцев тези съседите, които са, дето кучето е. Тоест през една? Не през едно, точно до... А то кучето е през едно? Точно, да. Значи тези съседи, които са... Той е жив още, Павел, ако не е починал, не знам. Те го извеждаха навънка да си... Не съм виждал такъв човек. Може да е жив, ама може би не го извежда. Може, но той трябва да е
90-так някъде. Значи там това беше празно място, после дойде един Тошо, който построи къщата. Той почина, получи инсулт, почина и там някакви негови наследници я продадоха. И дойдоха тези сегашните съседи. Мишо и Павел. И значи те са от Брънковци. Те имаха един брат Димитър, но той не живееше там, той на друго място си живееше. По-възрастен. Значи те са от една майка, а Димитър е от друга. Баща им беше вдовец и се е оженил за такова. Та те ни казаха, на Брънковци продават места. Такива. И ходихме до Брънковци. Хареса ни мястото. И баба ти и майка ти тогава с баба Николина го пазариха, защото те са роднини на собственичките. И го купихме, събрахме парите, купихме го. И след, значи това е било, коя година е било? 75-та година. И след една-две години почнахме да изкарахме строително разрешение. Купихме такъв стандартен план. Чичо Илийчо хвана един негов подчинен. Той ни направи строителния план. Нали, фактически ние къщата я строихме не по плана, който купихме, а по този, който направи... А защо? И той, понеже е такъв заводски инженер, направи стените, там железата, плочите, всичко е по заводски такъв стандарт. Дебело. Дебело, здраво. Стените са по-тънки, но цялото е на колони фактически. И това беше голяма бригада. Там колегите идваха да леем бетон, Чичо Илийчо идваше. Тук има на пазарчето живее един Стоян Калчев. Той вика, аз съм ти лял бетон, вика. Аз съм забравил, че той идва. Николай, сестра ми, Майя. Абе, общо взето целият род там има дял в къщата. И накрая направихме. Сега напоследък направихме тая пристройката долу. Отвънка я облицовахме с вата и с този сайдинга и стана общо взето нормална къщичка вече. Покрива беше протекал, нов покрив направихме фактически. Важно е да се грижи човек за покрива. Да, не може. Покрива, почва ли да капе, трябва да се... Аз ти обещавам, че ще се грижа за покрива, ако не друго. Да. Сега чакам малко да стабилизира тая ставата и ще да да покосим, защото не е косена тревата. Да, един метър. То ще трябва с нож сигурно. Не знам дали с корда ще стане. Ще видим. С тая електрическата... Абе, няма да бързаме, така по-малко. Малко. Той брат ми ходил ли е скоро? Ми ходи сега наскоро, ама вика от тревата не може да се влезе. Да. В къщата бяха и си бяха тръгнали. Да. Трябва да се поддържа. Тя като не се поддържа, като не се коси тревата, не раждат и елвошките, не знам защо. Може би трева не стига, тревата пчели може би и смуква. Не, пчели ще ходят, може би и смуква тревата, вода там и такова, да знам. Не знам каква е. Да ми е интересно, да. Тия дни не е лошо една винетка да ми изкараш на... Добре. Ама още е рано, да някъде от завтра. Добре. Като решат, че нямам винетка, да не сбъркам да тръгна без винетка. Да.
Тя Ивана така пътуваше без винетка и не беше добре. Защото те и не ти казват, между другото. В смисъл, един път ще ти дойде глобата, ама ти в момента не разбираш, че си без винетка в повечето случаи. Може да си караш много пъти и всеки път глоба. Не е честно така. Не. Аз имах до кога? До края на май някъде. Значи юни-юли няма, август ще я направим. Добре. И ще такова. И ще идем там малко да видим. Добре. Тая става вече стабилна според мен, но нека 3 месеца да изкарат така. Някъде края на август, така ще вече ще... Поне гледах тук и в интернет, нали, казват на кой етап какво може да правиш. Общо взето трябва да се пази до 3-я месец, така. А окончателно е чак на 6-я месец, вече да не я мислиш. Добре, мерси.